Какво става, хора? Аз съм Сав Джуниор и днес ще правя ревю на WK15. Скоро ще играя много мачове, скоро ще си купя, оставя съм се какво, скоро ще си купя WK16. Да започваме. Тук натискаме play. Дайме се 1 срещу 1, 3 по 3, 1 on 1, 3 по 3, 4 мен, 6 мен, Royal Rumble, Tournament, Title Match. Ние отиваме 1 срещу 1, Normal, Extreme, False, Contest, нещо там, Iron Man, Last Man Standing, No Fault, що означава 10 правила, Steel Chair, Submission, Hell in a Cell, Table и TLS. Тук 3 по 3, 4 мен, да, ви казах. Да видим сега и играчите. Аз на всичките не съм си ги получил. Добре, тук ще започвам от първия, който е Алберто Дел Рио. После Bad News Bards, Biggie, първи The Animals Batista, Biggie, който е WD Long, The Big Shot. Виждам тук Bray Wyatt, Brock Lesnar. Тук виждаме Сезаро, Крис Джерико, CM Punk, Коди Роудс, който вече се е превърнал в Stardust, Къртис Аксел, Дамиен Сандър, или както мога да произнеса. Тук имаме до Даниел Брайан, Дарен Йонг, Дин Амбърос, който е бил в The Shield, но не още. Те 2014 разпаднаха. Долф Зиглър, Ерик Ронан, който се поставя за брат на Брек Уайт, Фанданго, Голдъст, Джак Слагър, Джей Юсо и Джим Юсо, Джон Сина, Джустин Гейбриел, Кейн, Коф Кинстън, който също е в WD, Люк Харпър, който също е брат на Брей Уайт, Марк Хънли, Дънис, Пепелянката Коди, Ренди Ортон, Пепелянката Ренди Ортон, Рей Мистерио, Роб Ван Дам, Рома Рейнс. Ако някой смята, че още шампион Рома Рейнс не е, защото вече е повече. Рътръж, нещо такова, Райбах, Сантино Марела, Сет Ронс, който също е дотушил, Шеймас, Stone Cold. Тук виждаме също и Титус О'Нейл, Triple H, Tyson Kidd, Ultimate Warrior, The Undertaker и Javier Woods. И мисля това да е. Сега тук може да играете онлайн, т.е. не знам какво май кариера, аз ще играя, ще направя грейта, Universe, Creators, Hammerings, My Options, тук геймплей, тук за аудио, ето те тук трябва да се намалите и натискате Accept и да намалям Gaming, Music Jukebox, Match, Telegram, ето ги The Shield Revolution, Reddit. И да, хора, това беше от мен. Ако искате да играете тази игра и да направя My Career поредица на My Career Mode, абонирайте се, пишете долу в коментарите дали искате да играя, например, Брок Леснър срещу Undertaker клетка за World Championship, Triple H срещу Роман. И като излезе, като купя новата игра WK16, ще играя Шейн Макмен срещу Грубаря в клетка. И да, хора, това беше от мен. Абонирайте се и бай-бай, мои приятели.